биткоин става по-добра идея за инвестиция на големите играчи, ще ги използвам това описание, големите играчи, колкото по-висока му става цената. С други думи, знаем, нали, има хора, които казват, абе, майка в северка, толкова умен, що ни купи биткоин, като беше 3000 долара, що купува, като е 10 000, 20 000 долара, нали, е много умен. Много път съм коментирал това. Майкъл Селър е принуден да купи биткоин, когато Феда започва да принтира трилиони. И тогава му се създаде проблем, който трябваше да реши, и биткоин е решението. Така, първо. Второ. Да налееш парите на твоята компания в биткоин може да има много голям негативен ефект и заради това трябва много правилно да си преценил това добра идея ли или не. И човека е решил, че е добра идея след като се създаде проблема от Фед. Не много финансови асетс имат този бенефит, това качество. Защото по принцип ние, нали, всеки знае buy low, sell high и така нататък. Но има играчи, които трябва да се вдигне цената до минимум хикс, за да купят. Има играчи, които биткоин под 100 000 долара не биха купили. Както някой си казва, цена 50 000 няма купя, много са вдигне цената. Ако падне на 20, ще купя. Така има хора, институции, които казват, ако биткоин стигне 100 000, ще купя. И ето тук е този хайлайт, много важен, от един подкаст. И ще мина през него, защото аз вече съм го коментирал, но, и в Дискорд така нататък, но това е много, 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 много важен. От Winklevoss Brothers, това от 17 декември, за първи път го чух тогава това становище и просто ме шашна. Толкова логика има, но моят беден български мозък никога не би се сетил за това нещо, което братята Winklevoss казах. That cycle is to play out. Hasn't even started. And a lot of people don't understand that aspect. Много хора не разбират тази гледна точка. For some institutions to invest in an asset class like Bitcoin, it has to have a certain size. За някои институции, за да инвестират пари в биткоин, то трябва да има минимум определен размер. Както в момента, нали, сме 900 милиарда, чакаме да ударим 1 трилион капитализация, но все още го нямаме. Има институции, които казват, ние в асет класове под 2 трилиона, да речем, или под 10 трилиона не инвестираме. Right? Because they're only writing a check of 50, 100 million dollars per investment, like at Bridgewater, I think one of the largest. Тъй като, нали, тия инвеститорите не пишат чекове, в смисъл не инвестират в нещо по-малки суми от 50-100 милиона. Защото един беден българин 100 лева да инвестираш в биткоин, после виж транзакция 10 долара, си кажеш, е, как ти тъпата валута, честно. 10 долара транзакция, аз 100 лева инвестирах, то половината ми оти само си ги изкарам от екшенджа, бе. Ма той е много устарява технология, много зле е направена. В същото време обаче има играчи, които под 100 милиона не се занимават. Просто не се занимават. Just macro hedge funds in the world says, "Hey, we want to put a Bitcoin trade on." They're not going to be buying millions of dollars, they're going to be buying a billion plus dollars. И каза, нали, че съответно има играчи, които не, те не играят и с милиони. Те играят само с милиарди. Портфолиото така е разделено, че тук 2 милиарда, там 3 милиарда, там 15 милиарда, там 150 милиарда. Те с милиони не играят. Те играят с милиарди и по-малко не биха инвестирали. Но като погледнат биткоин, някаква смешна криптовалута с 500 милиарда долара капитализация, и те казват, е, не искаме да направим, да налеем 150 милиарда, ние с такива цифри играем. Как да налеем 150 милиарда в биткоин? Ай, по-малка цифра ще кажа, 50 милиарда. Как да налеят 50 милиарда долара в биткоин, като капитализацията е 500? Значи какво ще купят, една десета от биткоина ли? Ма те не искат да купят една десета от биткоина. Те не искат да имат толкова голям експожър, не искат да бъдат толкова големи играчи в този пазар. Те искат да закупят по-малка част, искат да закупят 1% от саплая, 0,5% от саплая, за да е диверсифицирано, за да не носят те твърде много риск, за да знаят, че има още много играчи, които също са инвестирали в този асет клас и по този начин всички имат обща цел асет класа да се развива в правилната посока. Ако ти имаш 50% от целия саплай, ми ти си доста зависим от асет класа. А не много други хора са зависими, защото имат само 50%. И те по-скоро също така ще бъдат притеснени от факта, че един играч притежава 50% от асикласа. Много често говоря за това, за централизация имало в купането на биткоина, в тия, които ги държат биткоините и така нататък, но не се замислите, че реално те не искат да имат чак такава голяма централизация, защото те разбират, че други играчи се плашат от това и че не искат да инвестират в нещо, което някой държи 90% от саплая, например. The economic sort of bandwidth or liquidity is only $100 million. They might, you know, say, well, if we buy 1%, we're just going to own too much of this thing. Let's just wait. И казват, нали, ние ако купим 1% от саплая,
ние ще преживяваме твърде много от това, затова не искаме да купим 1% от supply, чакаме такова. Ще чакаме средин капитализацията, за да може като налеем нашите пари да са равни само на 0,5% от supply. И чакат, нали, цената да се вдигне, да стане по-скъпо, колкото и това да звучи грешно на нас, защото всеки иска купи биткоин на 20 000 долара. На 50 000 долара е много скъп. Всяко дипне, бих купил, на 50 000 не. А тия хора казват, ако стане на 100, ще купя. And then we can go in. So we're getting to that threshold where institutions can actually sort of get in based on their rule set or bylaws or whatever it is. And there's people, those institutions who... И каза, нали, вече стигаме до тия нива, в които вече различни институции те имат различни барове. Някои биха купили на 60 000, някои биха купили на 50 000, някои биха купили на 100 000, някои биха купили под 200 000. Има, нали, много такива, които те искат да влязат в биткоин, искат да закупят биткоин, но не могат да убедят стейкхолдерите, защото твърде е малко капитализацията просто. И просто не могат да ги убедят. Но ако се вдигне капитализацията, вече разговорът става много по-лесен. The whole space is short upside call options. So it's a really complicated thing. The more the price rises, everybody has to buy back those call options because as the price rises, they have to get in. It's, you know, it's going to be an... И нали, Рол Пол казва, точно това е, че нали, колко повече се вдига цената, все повече нови купувачи се появяват. И ние нали се представяме, ето биткоин като даре 100 000 долара, аз на кого ще го продам. Спокойно. Има на кого да го продаде. Това не е проблем. We were having conversations a couple years ago with institutions and they're like, it's just not expensive enough for us right now. И нали, Лукавос, братът казват, ние буквално сме имали разговори с хора, които те казват, просто биткоин е достатъчно скъп за нас в момента. As your point. And at some point they'll be like, they'll see like 100,000 Bitcoin, like, okay, we're going to plow our endowment into that. И когато and it goes even higher. So it hasn't even started. You know, we're just seeing institutional sophisticated people start to trickle in, but the biggest money is still on the sidelines, but it's coming. I mean, it's so inevitable, and it has been, from my point of view, since we, you know, I started looking at this 8 years ago, like Bitcoin was always going to happen. It just, we didn't have the computer science breakthroughs to make it possible, but it was always going to happen, and it is going to happen. It's happening. So guys, thank you ever so much for your time. Really. И така, и за други думи, нали, просто каза как в момента да влизат някакви инвестиционни инвеститори, но те просто нищо не са на фона на големите пари, които просто в момента нямат нищо общо с биткоин все още. Гледат го отстрани и гледат какво ще стане. В момента, в който ударим 150 000 долара, те ще кажат, добре е да купим. Та, да, много важна тема, много важна перспектива да си има в предвид, че докато за нас бедните българи биткоин от 50 000 долара ни струва скъпо, ни струва оверпрайст, ни струва балон, не знам си какво, други хора чакат цената да се вдигне, за да могат да купят.